Здравейте, на 13 април започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. В днешното издание в минутите до 10 двама гости. В първата част ни гостува ректорът на Тракийският университет, професор доктор Иван Вършин. Здравейте! Здравейте! Само да кажа, че и във втората част ще имаме гост. Това ще бъде Евгений Спиров, бизнесмен, пътешественик, в случай член на Ротари клуб. Но с него ще си говорим по-специално за новите инициативи на Ротари клуб. Това само след рекламите. Сега обаче започваме с професор Вършин. И първият въпрос към вас, който така доста развълнува кандидат студентите. Някои от висшите училища решиха да вдигнат таксите си за обучение. Да. И това ни провокира да ви поканим и да ни разкажете как вече пуснахме в новините в нашите новини на телевизия Загора, че Тракийския университет няма да повишава таксите. Това можем ли да го потвърдим с категорична сигурност? Да, категорично потвърждавам този факт, който е известен от няколко месеца. Академичният съвет взема решение да не повишава таксите за тази учебна година с едно малко изключение. Някои педагогически специалности са увеличени с 20 лева от 460 на 480 лева. Бих казал 99,9%. Таксите в нашия университет не са увеличени и това е практика в последните 7-8 години и няма увеличение на таксите. Как се обяснявате тогава това, че някои от вашите колеги от другите висши училища повишиха таксите? Нам, вижте, всичко е до финанси, в интерес на истината. И друг път сме го казали. И в последните няколко месеца, вие знаете, с промяна на закона за висше образование от една страна, от друга страна стратегия за развитие на висшето образование и от трета страна нашето министерство по един курс, един курс към намаляване на държавната поръчка в някои висши учебни заведения. И то по определени специалности. Имаме защитени специалности, имаме приоритетни специалности, принципно говоря в висшето образование и, за съжаление, има някои специалности в направление, където до 2020 година броя драстично трябва да бъде намален на завършващите тези направления с оглед тяхната ниска и малка реализация. Както и на влизащите, очевидно, нали така? Да. Ние също, разбира се, влизаме, в някои специалности, по-скоро икономика в стопанския факултет, където намалението ни е 50% за първи курс. Доста. Но има и в други висшоучебни заведения, където в тези специалности намалението е толкова, не мога да кажа за съжаление или за радост или за тъга, по проста причина, че действително икономистите станаха много в нашата страна, публична администрация, туризъм и така нататък. Но пък за сметка на това имаме приоритетни специалности. Почти всички са приоритетни специалности, които и педагозите, и ветеринарна медицина, аграрните науки, медицина, да, инженерните науки в факултета по техника и технологии в Ямбол. Така че мисля, че нямаме право на този етап да се оплакваме, както се казва. Извинявайте за израза. Тоест някой повишава таксите си, за да компенсира да компенсират, факта, че ще бъде намалена държавната им поръчка. Именно, за да може да се поеме част от разходите в първи курс, тъй като реално с 50 на 100 ще спаднат, примерно казвам, или 25 на 100, тъй като 25 до 50% е намалението за тези специалности, да могат да се поемат разходите и фонд работна заплата и субсидията, която за издръжка на обучението и така нататък. Въпреки и това ще всичко компенсира до известна, степен. За тази година. Живот и здраве, до година ще видим как ще стоят нещата, дали по същия начин ще се върви на този голям спад. Но не увеличавате таксите за икономически, не, за стопански факултет? Не. Независимо от намалението. Не увеличаваме такси за стопански факултет, независимо от този факт. В крайна сметка, аз винаги съм казвал и държа страшно много като ректор на университета, че това е Тракийски университет. Той нито е стопански, нито е медицински, нито е ветеринарно-медицински и така нататък. Той е Тракийски университет. И използвам една метафорика, че ръката има 5 пръсти, ако няма един пръст, фактически остава 4, тя не функционира така, както би функционирал с 5 пръсти. Така че ние правим всичко необходимо от други да има източници да компенсираме и, разбира се, с помощта на всички други факултети, така че Тракийският университет да запази своята цялост. Аз нямам съмнение в това. А защо се наложи това увеличение с 20 лева на педагогическите специалности? Ами, вижте, тъй като педагогически специалности са най-така с ниски такси в нашия университет и просто решихме с 20 лева, което мисля, че няма да утежни бюджета в никакъв случай на семействата на нашите кандидат студенти или нашите бъдещи студенти.
запазваме интереса, не е малък, разбира казах, се. Казах, че чрез своеобразно изравняване. Да, някакво изравняване минимално с 20 лева, то дори да ви си заслужаваш. Колко е сега? 460? 460 става 480. Да, става 480. Да, да, да. Това ли са най-низките такси в Тракийския? Ами почти това са най-низките такси. Най-високите са предполагам медицината. Най-високите такси са медицина 900 лева, ветеринарна медицина 800 лева. Те са най-високи таксите там, но пък за сметка на това пък и също издръжката е много, много по-висока. Много по-висока, която ние фактически поддържаме клиники, поддържаме обучение в университетска болница, ветеринарно-медицински клиники и така нататък. А кои специалности като цяло в страната претърпяват такова драстично орязване от държавата? Да, аз вече го казах, това са икономическите специалности. Имам предвид от всички университети. Във всички университети. Туризъм, които са публична администрация. Това са трите основни направления фактически, с много, много специалности вътре, разбира се. Сигурно има 100 специалности. Да, очевидно е, че чак толкова много специалисти за туризъм и за малкарто туризъм, не знам защо. България има претенции да туристическа държава. Да, имаме много учебни заведения, да, които просто произвеждат много специалисти, които не могат да се реализират. Защото фактически една акредитация, която се прави, дали ще бъде институционална, дали ще бъде програмна акредитация от едната страна, от другата страна е рейтинговата система, която отчита показателя реализация на завършите студенти и той е доста висок и оказва влияние на коефициента. А според този коефициент следва по-нататък финансирането от една страна. Второ, този коефициент, той не е един, разбира се, така го казвам, този коефициент на практика има отношение и към държавната поръчка, която държавата ще отпусне. В тази връзка искам да кажа, че нашата държавна поръчка е приета в 100%. Тоест, това, което ние сме преценили като възможност за обучение в Тракийският университет, имаме някакво завишение около 130-40 човека, всичко абсолютно е прието. Завишение в кои специалности? Може ли? Не ви разбрах. Завишение в кои специалности? Завишение имаме съвсем в аграрните специалности, имаме в инженерните специалности, педагогика имаме завишение, но средно, горе около 100-120 човека имаме завишение, но тук слагаме и магистри, разбира се, и бакалаври, които са. Драстично завишение нямаме, тъй като и ние правиме и следиме, разбира се, с обратна връзка и проследяемост на реализацията на нашите студенти, които завършват, наши специалисти вече, и горе-долу се ориентираме според пазара, защото ние ако искаме висока държавна поръчка, от една страна след това ние няма да я изпълним. И просто, да, така, няма смисъл. Да, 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 макар че и да не я изпълним, няма санкции, разбира се, но така ли, че не трябва да падаме по държавната поръчка, която е била миналата година. Да, да, на тази година. Политика. Тази година по статистика завършват много по-малко ученици 12-ти клас, отколкото миналата година. Да. И се очаква те да бъдат много по-малко, отколкото е общия брой места в висшите училища. Държавната поръчка, ако се спазва правилата на миналата година, говоря за висшето образование като цяло, има места за първи курс около 70 хиляди, а 50 хиляди завършват. Именно, да. И една част отиват в чужбина. Така че демографският фактор, демографският срив, който е в нашата страна, има голямо, голямо отношение, както разбира се за училищата, нали? Да, начални, също, гимназии. Също се отнася за училищата. Разбира така се. Разбира, но особено се, пък за особено за нас, да, да. За вас тази година е най-критичната. Най-критичната е тази година. А защото 20 хиляди свободни места, а плюс още от поне едно 20% ще отидат да учат в чужбина, около 10%, минимум. 10% отиват в чужбина, но и 10 да са, и 5 да са, така ли иначе. Дори всички да останат. А с останалите места? С останалите места не се попълват. И това се отразява на бюджетите. Това се отразява, разбира се, на бюджета. Това се отразява на бюджета, на издръжката на обучението, на фонд работна заплата и така нататък, и така, на сграден фонд. По какъв начин вашия университет се опитва да бъде гъвкав по отношение на демографската криза? Ами, как се опитваме? Опитваме се с качество на обучение. Опитваме се да доказваме това, което е Тракийския университет винаги е бил, е и ще бъде. И вие знаете, че в не само последните години, ние нямаме проблем с студентската кампания. Сега проведохме предварителни изпити, да, в на 9 април тура, да, беше и последния, мисля, да. И тенденцията, както е миналата година, по-миналата година, се запазва. Тоест, ние нямаме намаление.
Миналата година имахме някъде около 1000 човека. Имам още две дати в Хасково и в Ямбол и смятам, че на предварителните изпити около 1000 човека ще можем да... Да приемете. Да, да. Е, да то не е гаранция, тъй като... Така, те могат да се избират. Те могат да се избират. Те, могат, те при нас всъщност идват, явяват се на изпити, но няма гаранция 100%, че същите ще дойдат и в редовната кампания си подадат своите документи, вече да участват реално в кандидат студентската кампания. А от предварителната кампания какви са резултатите, можете ли да кажете? Да, най-много... Това беше изпита, как... теста по биология и теста да, по... Да, да, най-много кандидати се явиха на биология, изпит, биология, тест, химия и езикова култура. Т.е. български език, тъй като езиковата култура е входна врата за много специалности в нашия университет и не само в нашия, разбира се, тъй като знаете, че този изпит е задължителен за матурата, за ДЗИ-то, държавен зрелостен изпит, и той е входна врата директно от там. Така че имаме кандидат студенти, които са завършили преди години, когато не е имал държавен зрелостен изпит, и разбира се, други, които се явяват, просто защото ако изкарат по-висока оценка от тяхното ДЗИ, ние ще вземем тази оценка, която е по-висока. Да. Или пък те сега явили се и на редовните кандидат студентски изпити, отново се явят, ние отново вземаме по-високата оценка. Да, разбира се, това е един шанс за младите хора. Ами как иначе трябва да си попълните бройките, да, защото това е начините. Един от начините, но аз мисля, че това е съвсем нормален, това е съвсем резонен начин, защото ние по този начин помагаме и дори на средните училища. Защото те идват да се явяват, примерно по биология, а същите изпитите държат месец май. Като матура. Държавен матура, да. Държавен зрелостен изпит. И те на практика, айде да кажем, правят една репетиция. В добрия смисъл на думата, разбира се. Да, това е един вид предварителен. Да, в този смисъл. Така че ние помагаме на средното обучение. Има ли вече някакви резултати от тези изпити? Да, разбира се. Имаме, и какво показват резултатите? Традиционно по биология имаме около 25% слаби оценки. Което не е малко, показва и нивото на средното училище. 25% не е малко. Не е малко, разбира се, но ние сме стигали повече, ако трябва да бъде откровен. Да, разбира се, в годините назад. Така че това е истината. За биологията точно, ако има някакъв проблем, който се дискутира в средното училище. Да, биологията, химията, точно, да. няма как да се избяга. Както български езикова... история. Да, може човек с обща култура все пак там има проблеми с да компенсира някои незнание. Не знам, аз биологията аз за това казвам. Аз за това казвам и ще дам един пример, който така, мисля, че е резонен, като говорим за кандидат студентски прием, за качество и така нататък. Няма да забравя, някъде преди месец беше бивши министър на образованието на МОН. Той каза с колко допълнителни камери ще бъдат закупени и колко камери отново ще бъдат монтирани в класните стаи. И аз питам. В класните стаи имате предвид за държавни зрелостни изпити. Да. Добре, аз питам. Какво правим? Слагаме камери да следим. Тези същи хора ще дойдат при нас и в първи курс ние ще казваме, искаме високо качество на висшето образование. Как да стане това? Разбирате ли философския замисъл на това, което искам да кажа? Не. Не, нямаме камери. Ние ползвахме заглушителни уредби, защото приписва се. Това е истината. Ето винаги се приписва. Сега съвременните технологии дават и повече възможности за това. Да, както един колега казва, бе, оставете ги да приписат, за да останат наши студенти. Не, така в кръга на тенденция, не само при вас и в средното училище. Те ще отпаднат веднага първи курс, за съжаление. Отпадат ли? Отпадат автоматично, разбира се. Разбира се, още първи курс с химия, физика. Има такава политика, не говоря само за вашия университет, във всички университети, така както средното училище, както се каза, ги додуркат, за да ги изкарат до 12-ти клас. Абе, някъде ги се позволяваме. Да, и във висшите училища е така. Който не е влязал, той не е излязал. Ама разбира се, вижте. Не е така в унията. В унията все още не е така. Не е така. Тя трябва да бъде така. Тук да влезеш. Да влязат много, а да излязат по-малко. По-малко. Обаче пък излизайки по-малко, отново системата пък ще каже, нямате качество на обучение, след като излизат малко. Както беше едно време, знаете, едно време беше на учителите да не пишат двойки, защото пишат ли двойки, това е лоша атестация за учителя. Никой не казва за ученик. Да, той се казва. И горе-долу при нас е така. И за да не го загубим този ученик. Разбира се. И другото, което е, също съм го казвал, не може в държавата да е едно, средното училище е друго, в висшето училище трето и, пример, в един университет той да бъде най. Така че носим и положителните и отрицателните страни. Разбира се, разбира се. Това за всички сфери. Обаче някои от висшите училища пак, да кажем, че ще въвеждат езикова подготовка в
първи курс. Това сигурно сте го чули. Да, да, има такъв елемент. Миналата година имаше такава тенденция за някои университети. Тази година повече. Да, да, на този етап ние не мислим да правим това. Защото се оплакват колегите. Да, и ние се оплакваме също от правопис, да, от правописни грешки и така нататък, но виждате тенденцията каква е. Те децата вече не пишат. Всичко е на компютъра. И така, когато но... работят на... когато пишат на компютъра, правила, да, да, ама веднага пускат грешките. Програмата са грешки и отчита. Да. Това е много. Второто нещо, което е, виждате, че всички казваме, че трябва чуш език. Трябва чуш език, да, макар да, че отчитаме 10% отива да учат в Европа или някъде на друго място, но същевременно пък и там е другия начин. Текстът е на български, програмата веднага го привежда директно на английски и казва, няма смисъл да уча английски. Не, не, не е така. Не е точно не е така, но да, има такъв елемент. За чужбина съм категорична, че не е точно не, така. Не за чужбина, аз говоря принципно за владеен на езика. За владеен език, но това е най-грешният начин. Да. Най-грешният начин е да се едно да ползваш Google Translate. Разбира се. И ползваш от копипейс. Да. Хубаво, това е добре. Само да попитаме, пада ли бала според тези резултати, които виждате? Не. Така, тенденцията, която има, се запазва, бала не пада, нивото е почти едно и също. Някъде имаме повишение, разбира се, на оценките. Имате ли отлични оценки? Имаме, разбира се, че имаме и по химия, имаме и по биология, имаме, говоря за така по-тежките изпити, които се изпитват. Е, помните ли вашите оценки по химия, по биология? Да, помня ги, разбира се. Едната оценка ми беше 5 и, за съжаление, по биология, а оценката по химия ми беше 5,50. Но биологията се умножаваше по 2. Аз кандидатствах медицина и ветеринарна медицина. И ме приеха на практика. За... Не ми стигнаха няколко стотни. Да, за... И тогава излезе 70-та година, излезе закона, че първо трябва да отбием военната служба. Приети сме за студенти. Студентските книжки са в университета. След което, след 2 години идваме и се записваме. И ни вършат студентските сега... книжки. Да. И аз казах, ще чета и аз медицина. Да, но първо отбина в казармата. Нямаше време. Второто имах много време. Викам, аз ще се прехвърлиш, изкарам отличен успех първия семестър и така стана. Обаче не ме прехвърлиха и не съжалявам. И така и тръгна. Питам ви, за да сравним сега с 5,50, колко... Не съм много. Това не искам да кажа. За съжаление, да. Права сте, ако това е подтекста на въпроса, това е подтекста на въпроса. Отговарям директно. Не съм много. На 5,55. С 5,50 влизат медицина директно, според мен. Разбира се, толкова е така, фактически при максимален бал за медицина 34, масово ще влизат с 33,50. Да. Защото 0,50 не стига, нали? Така че тогава бала беше много... Като цяло бала и пада. И по мое време беше много висок бал. Аз да, но пада надолу, включно да, и за медицина. Това е истината. Трябва да си я признаем. Но пък за сметка на това трябва да кажа, че ние не ходим... Да, ходим в училищата. Представяме Тракийския университет. И не само в Старозагорска област. Действително имаме широка рекламна дейност, но в никакъв случай няма да се съгласа да ходим в училища в определен ден, да ги затваряме и да се явяват на кандидат студентски изпит. Вече да има ли такива случаи? Да, за съжаление има. За съжаление има. Какво значи това? Има, университети, има университети, които примерно и в Стара Загора има. Трябва да бъда откровен. Има университети, които казват... Стара Загора, кой е друг университет? На 20-ти. Някой външен университет? Да, не Тракийски университет. Да. Казват, на тази дата ние ще дойдем, примерно в биологична паралелка и ще проведем кандидат студентски изпит. Пък те децата да решават. Дали ще подадат документи или не. Законно ли? Законно ли? Законно е. Изнесено. То е модерно сега, нали? Изнесено обучение. В случай е изнесен изпит. Какво ли не правят висшите училища? Да. Не, привлекат. Ама така, как да върват нещата с демографския срив, фактически борбата, пазарната икономика изглеждаше навлезе и при нас още по-широко. О, много ясно това. Да, да. Безпределно ясно. Тя се е навлезла, но аз говоря, още по-широко ще не влиза. Айде да не кажеш, има бой за кандидат студенти, но да, там отиват нещата. За съжаление го казвам. Защото пък колкото по-голяма е вратата широко отворена към студенти, към кандидат студентите, толкова пада и качеството, защото при вас естествено. Количеството не води до качество. Естествено, аз за това, нали, с всички положителни страни на фунията, която демонстрирахме с вас, да, окей. Обаче, знаете, че един филтър, нещо, когато минава през филтър, то минава едното, но може да мине и другото. По край, да, да, как беше сухото, гори мокрото. Да. Така че всичко своите плюсове и минуси, но... А как определяте бюджета си тази година? Тази година бюджета ни приехме го без никакъв проблем на академичен съвет. Бюджета е разпределен по структурни звена. Аз и друг път съм казал, ние сме единствения университет в нашата страна, където всички структурни звена имат
делегирани бюджети. Бих ги казал делегирани, защото си имат и счетоводства, и главни счетоводители и така нататък. За сега средствата добре се управляват. По няколко проекта ще подобри материалната база. Казал съм го и друг път. Те вече са приети. Работиме даже в Дипко, в общежитието нашето, което се намира там. Департамент имам предвид. Морфоблока на медицинския факултет. Факултета по техника и технологии в Ямбол. Там сме пред подписването и обявяването на държавната поръчка. Така че обявяваме обществената поръчка. Обществените поръчки очаквам, нали, изключване на договори и започване на санирането и други преустройства на материалната база в Хасково, вътре в сградата за сестри акушерки, почти една строителна площадка. Така че работим активно в тая насока. Очакваме в програмата региони в растеж, преструктурирането и преместването на нашата централна библиотека, която се превърне в един информационен център, не само за Тракийския университет, би казал за целия регион, нали, и електронно, и хартийно, и така нататък. И да не успеем този проект последния, много възлагаме на него и лично аз, тъй като и пред вас съм го казал, строителството, което е започнато 1974 година, аз имам амбицията да го довърша. Как вървят акредитациите? Акредитациите. Имаше акредитационна комисия Да, много добре мина в аграрния факултет. Да. Сега очакваме в медицинския колеж, очакваме в стопанския факултет. Така че смятам, че няма да имаме проблеми. Кога трябва да получите оценката? Ние фактически, те са минали на акредитационен съвет. В най-скоро време ще дойдат, но датата още не е определена и програмата. Или по-скоро дата. Тя програмата почти е стандартна, класическа, но не са определени датите, но смятам до края на месец май, че всички акредитации ще минат. Добре, това означава, че следва и кампанията, редовната кампания, която... Паралелно върви кампанията. Тя ни е на първо място. Но без да изоставят и другите неща, разбира се. Но кампанията си върви. Ето сега в събота ви казах, ще имаме в Хасково, на 23-ти ще имаме в Ямбол, ще обобщиме, така да се каже, крайните резултати и месец юни започваме приемането на документи вече като редовна кампания. Защото пак повтарям, явяването на изпита е едно, но трябва да се подадат необходимите документи, кандидат-студентски документи през месец юни, когато започваме официалната кампания в нашата страна за всички висши учебни заведения. Очаквате ли да бъде различен брой на студентите от чужбина? Не очаквам намаление в никакъв случай. Даже ние увеличихме за платено обучение, чуждоезиково обучение, говоря за медицината, увеличихме бройката от 33 на 40, със 7-8 човека, така че ще приемем 40 чуждестранни студенти чуждоезиково обучение. Също така броя ще бъде увеличен в ветеринарно-медицинския факултет. Ние там имаме голям капацитет, там нямаме проблеми. 20, 30, 50, 100 да дойдат, няма абсолютно никакъв проблем. Важното, че задвижихме колелото и в ветеринарната медицина и така ще вървим напред. Това са двете специалности, към които проявяват интерес и то чуждоезиково обучение. Чуждоезиково, това означава... Това означава на английски език. Обучение само на английски. Знам, че от страните от Европейския съюз има. Да, разбира се. Не бих казал, че повече от половината от Европейския съюз. Да, има и от Англия, и от Германия. Имаме от Австрия, имаме от Франция. Имаме. Отделно от страни, които са извън. Да, извън Турция. Ние турци, не, на чуждоезиково мисля, че нямаме. Или двама-трима човека само да има. Не. Иначе са чуждестранни студенти на български език. Турските студенти минават на български език. Там вече имаме турски студенти, имаме английски студенти. От Близки изток имате ли? Или от все още оттам. Имаме, но са единици. Правим необходимото да привлечем и от тях, защото в крайна сметка преди години ветеранна медицина и медицина имахме много от арабския свят. Сега правим необходимото отново да привлечем тези студенти да станат наши студенти. Добре, благодаря ви за участието. И аз ви благодаря. Професор Иван Вълшин ни гостува в първата част на предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. Рекламите, след което очакваме следващият ни гост Евгений Спиров.